Здрасти хора, аз съм Валю. Сега ще ви покажа как да направите няколко лесни програмки в CodeBox, който може да си го свалите, ще пише в информацията. Изчакайте. Добре, се върна като зареди. Така, върнах се. Ето сега, цъкате на Create New Project, Files, C++. Така, тук пишете, да кажем, any, това означава еди-какво-си, .cpp и го запаметявате където си искате. Аз го запаметявам в документи. Така, finish, ето това ще ви излезе, ако сте си го нагласили. И така, най-лесната програмка е тая. Count, две стрелкички е така, кавички, които са с Shift, задъра, тук някакво текстче, така е на ада на Аня. Добре, и тук е така, и слагате точка запетая. Build and Run, натискате Build and Run или F9 и вижте, тук ви го изписва. Добре, вижте сега как да направите една математическа програмка. Така, значи пишете int, да кажем A, B, C, точка запетая. Значи след всичко дето пишете трябва да има точка запетая. Така, чакайте. И после пишете cin, такива стрелкички. Значи на cin и count са различни стрелкичките. На cin са така. Тук, значи сега cin A, cin B, C равно на A плюс B, точка запетая. Чакайте сега, тук съм пропуснал. Return 0. Това, ако на вас имате дефолт код, няма да ви трябва. Така, и тук пишете Return 0, не го пишете. Cout C. Като натиснете F9, се зарежда конзолата и тук пишете, да кажем, 99, Enter, 99, Enter и ви изписва 198. Така, това бяха най-лесните програмки. Благодаря, че ме гледахте. В линка ще има, в информацията ще има линка на CodeBox. Чао!